И здравейте, хора! Днес ние имаме видео, което ще опитаме. Лава Беар! Соринчи магма. Ето го. И сега дали да го отварям или не? Давай, хора. О! Как мирише? На портокал мирише. На портокал. 1, 2, 3. Като стъпче с портокал. С портокал е просто това. Да кажа, тази, че е мека. Тъпо, хора. Малко става, малко. Заредито и степчето. Вижте. Степче си е това. Просто си е степче. Където сме снегали? Идва. Хора стъпваме малко по-натам. Аз ви обещах желанието и да ще е по-рано или майче да по-рано, не знам. И хора от мен, чао! Не успях. Добре. Хора от мен, чао!